Европа сутрин продължава в последните минути на неделното ни издание. Както винаги, запознаваме ви с по една личност, позитивна личност, чието интервю е представено първо в сайта Успелите.бг. След това ще я попитаме какви са нейните позитивни новини. Тази седмица това е Русица Ташкова, която казва, че мечтае за внезапно духовно просвещение на всички народи по света. Тя е уникална, защото въвежда един изключително нов арт метод, а именно рисуване с бактерии. Тя е студент по молекулярна биология, но повече за себе си ще разкаже самата тя, защо е решила да се занимава с този вид нетрадиционно изкуство и какви са нейните положителни теми от последните седмици. Сега включваме на живо репортера ни Камелия Колева, която вече е при Русица Ташкова, за да говори с нея по тези теми. Добро утро, Ками! Добро утро, Неда. Добро утро на нашите зрители. Точно така, до мен е Русица, която е микробиолог по образование, по-настоящем е редактор в списание Българска наука и също така създава уникални шедьоври от бактерии. Здравей, точно така е. Всъщност аз съм ви подготвила три положителни новини от България от последната седмица, всъщност буквално от последните дни. Едната от тях е за това, че в България, в Института по комуникационни и информационни технологии, се намира една от 100-те най-мощни изчислителни системи в света, именно суперкомпютъра Витохол. Към момента той се използваше за отчитане на замърсяването на въздуха над град София, но от сега нататък ще отчита и състоянието на въздуха в района на Марица Изток. Този компютър може да се използва и за далеч по-сложни изчисления, свързани с откриването на нови лекарства, разработка на нанотехнологии, промените в климата и много други приложения. Втората новина е свързана с нови археологически находки в Асеновград, където е открит древен средновековен всъщност меден пръстен, инкрустиран с камък, за който смята, че най-вероятно е планински кристал, както и керамика, която се отличава с особена орнаментика и изящество. Тази керамика, както и пръстена, ще бъдат реставрирани и след това ще бъдат изложени в историческия музей на град Асеновград. И третата ни новина е с малко по-социална насоченост. Става въпрос за инициативата, която се провежда за шеста поредна година, Изпрети топлина, в която се включват доброволци от цялата страна, които плетат шапки, шалове, ръкавици и чорапи за бездомни хора. Всеки би могъл да се включи в тази инициатива, като има и ателие на Изпрети топлина, в което хората, които не знаят как се плете, биха могли да бъдат научени. Страхотни неща си ни подготвила, няма как обаче да пропуснем да разкажем на нашите зрители за теб, защото нещата, които правиш ти, са не по-малко интересни и не по-малко прославят България в научния свят. Благодаря за думите. Всъщност аз може да се кажа, че съм известна до някъде с това, че рисувам с бактерии. По-общо с микроорганизми, тъй като в това рисуване могат да бъдат включени микроскопични гъбички. Това започна във Франция преди около 3 години, когато аз нарисувах една елхичка, коледна елхичка, украсена с коледна украса, просто на шега. Публикувах я в сайта на Американското общество по микробиология. Те споделиха картинката на стената си във Фейсбук и всъщност тогава хичката започна да пътува по света. Хората бяха много впечатлени. За мен беше изненада, разбира се, това. След това започнах работа в списание Българска наука, с което заедно решихме по примера на Американското общество по микробиология, което няколко месеца след като качиха моята рисунка, след като видяха
реакцията на хората. Обявиха конкурс за рисунка с микроорганизми върху хранителна среда, Агар Арт. Та когато аз се присъединих към екипа на списание Българска наука, решихме също да направим такъв конкурс за българските микробиолози. Вече втора година, две години го осъществяваме с така доста добър успех. И вдъхновяваме хората и също така запознаваме пък хората, които не се занимават с микробиология, с бактериите, с тяхната красота. Къде може да видим тези рисунки? Като напишете името ми в интернет, Росица Ташкова, може да видите част от тях в сайта на списание Българска наука, ключова дума Агар Арт, или просто в Google Агар Арт, веднага ще ви излезнат страшно много красоти бактериални. Благодаря много за този коментар. С усмивка и с положителни новини. Така завършваме ние към теб, Неда. Благодаря на Камелия Колева и на нейния събеседник Росица Ташкова. А ние сега продължаваме с още позитивни новини. Първата тема, на която обръщаме внимание днес в емисията ни, откриха училище за мечтатели в Варна. Проектът стартира преди две години, когато директор е Таня Петрова. Тогава училището Петко Славейков във Варна печели финансиране на стойност 150 000 лева на своя проект в конкурса Училище на бъдещето, организиран от Фондация Америка за България. Необходимите средства са на обща стойност 320 000 лева. Под ръководството на сегашния директор Нели Павлова, останалата част от средствата са осигурени от бюджета на училището и училищната общност. В този мащабен проект се включиха и децата и родителите с нови идеи за благотворителни акции. Създадена обстановка, в която децата учат като на игра. Коридорът и 6 класни стаи са напълно преобразени. Можете да видите интериора в училището. Тук процесът на обучение е вълшебство. Децата с радост преодоляват новите предизвикателства. Имат по-ефективни методи за обучение. Допълват още колегите от сайта Успелите.бг. В класните стаи са премахнати подиумите, масичките могат да се разположат така, че да са пригодени за различни нужди. Закупени са мултимедийни проектори за нагледяване на материала, озвучителна система, 65-инчов екран, интерактивна дъска. За учениците са осигурени таблети и очила за виртуална реалност. В коридора има място за почивка, библиотека, сцена за театър, галерия с рисунки на децата. Специално внимание е отделено на екологичното възпитание на децата. Направен е отделен кът за разделно събиране на хартия и още много други иновативни проекти. Цялостният вътрешен дизайн е дело на архитект Десислава Христова. Това е не просто училище, а училище за мечтатели. Това е коментара и на министъра на европредседателството ни, госпожа Лиляна Павлова, която виждате и на снимката присъстваше на откриването във Варна. Вечер на добродетелите, едно предстоящо събитие, помага на талантливи деца в неравностойно положение. Фондация за нашите деца ще проведе най-голямото си благотворително събитие на годината, именно Вечер на добродетелите, на 23 октомври в София от 19.30. Мероприятието се провежда за 8 поредна година и събира представители на държавата, местни власти, на социално отговорния бизнес, на неправителствения сектор и на културните среди. Те подкрепят и знаят, че инвестирането в развитието на децата още от раждането им е основната стъпка за едно по-добро бъдеще. Фондация за нашите деца вече 25 години успешно се справя с ситуации с висок риск за децата. Те споделят, че са помогнали на над 10 000 деца и семейства. Това са смели години на активна работа за спасяване, оцеляване, за събиране на разкъсаните части в едно цяло. Това цяло се нарича семейство, коментират още от фондацията. 23 октомври, тогава е вечерта на добродетелите в София. Към една нова креативна кампания, продължение на тема, за която ви разказахме и миналата седмица. Сега обаче вече има и интересен гид на новодошлия. Това е кампанията, креативната кампания на фондацията Тук-там, новата им инициатива, която помага да върнеш любим човек в България. Всеки от нас има поне един любим човек, поне един близък, който е избрал да живее и да се реализира в друга държава.
Разбира се, няма нищо лошо, но какво по-хубаво от това да помогнеш за строежа на собственото си гнездо? Този въпрос задават колегите от сайта Успелите. На същото мнение са и някои от българите с опит и образование в чужбина. Виждате на снимка този гид на новодошлия. Това е новия справочник, издаден от организацията Тук-там. Оранжевото книжно тяло е пълно с полезни статии, написани ясно и кратко, свързани с възстановяването на здравните осигуровки, преместването на багаж, намирането на работа и други предизвикателства, пред които всеки нов стар жител на България е изправен. В него има идеи за прекарване на свободното време, както и развлекателно съдържание. Вече няма нужда да се разкарваш по почтата, за да изпратиш картичка заради близките в чужбина с добро настроение на един клик разстояние. Скоро може някой от тях да се върне именно благодарение на теб. Това е посланието на в новия гид на новодошлия, издаден от Тук-там. Сега към една тема, която стана централно събитие през изминалата седмица. Лекарят направи уникална мозъчна операция на дете, е номиниран за медицински Оскар тази година. Само преди дни името на доктор Сираков обиколи интернет пространството. Той и екипът му извършиха уникална мозъчна операция на 10-годишно момиченце в столичната болница Свети Иван Рилски. Те достигат до мозъка на детето без да отварят черепа през вена на крака му. Подобни процедури са алтернатива на класическата хирургия. Работим под рентгенов контрол, който в по-голямата част на света се извършва от интернационални рентгенолози. Чрез този метод се осъществява лечението на мозъчни аневризми, част от някои мозъчни тумори и исхемичен мозъчен инсулт в остра фаза, обяснява рентгенолога доктор Станимир Сираков. Специалистът споделя още, че прилага съвременния метод от около 3 години, но за първи път извършва толкова сложна операция. За това време чрез него е оперирал 60 деца с по-лека форма на заболявания. Младият специалист е един от малкото лекари в страната, извършващи високо специализирани животоспасяващи процедури при мозъчни аневризми, специализирала интервенционална невро-рентгенология в Сърбия и във Франция, участва в национални и международни конференции и обучителни курсове, а сега е номиниран и за медицински Оскар за тази година. Това бяха положителните ни новини за тази седмица. Това беше и всичко от Европа сутрин днес. Утре точно в 6.30 започва сутрешния ни блок. С вас ще бъде колегата Димитър Филипов. Новините започват с Камелия Стоянова точно в 10. Пожелавам ви приятен неделен ден с програмата на телевизия Европа.